Какво става, готини пичове, как я карате? Това видео е да ви съобщя, че днеска, това ще е клипа за днеска. Утре отивам на матч на Ботев и Локото и след това 4 дена съм на море. Няма да ме има, но за първи път, не както преди, докато ме няма да няма видеа, съм се подготвил и докато ме няма ще има 3 епизода на кариера съм ви подготвил, един след друг. Нагласил съм ги на YouTube schedule. Всеки един ден ще се качва по един епизод. Абсолютно автоматично готов е епизода. Така. След това се връщам на трети или на четвърти. И за няколко дена пак съм тук. И след това на 7-8 заминавам. И вече ще замина за по-дълго време. Тогава вече не знам дали ще съм подготвил, ще има в началото видео. Но да, на мен това ще ми е почивката. И след това вече на края на август месец се завръщаме вече и няма да има никакви други заминавания и пътувания. Така че това е сега за тези дни. Вие изобщо няма да усетите, че тук ме няма. Изобщо няма да усетите, че ме няма, но след това ще усетите. Това иска да ви кажа, че от 7-8 август до към 20 някъде няма да ме има. На море ще съм и аз ще си почина малко, така че да знаете, да сте подготвени и вие. Аз да ви съобща да съм си спокоен и така, хора. Надявам се, за да ме разберете, гледайте го това видео, в смисъл задължително. Трябва да го видите, защото за да знаете какво друго. Тениските, самата щампа вече е готова. Няма да издавам още каква е, ще я запазя в изненада, докато не ги напечатам. И предполагам, че до седмица-две и с тях ще се оправим с всичко, като размери и така нататък. Кажете долу в коментарите колко от вас ще си купат тениска, наистина трябва да знам. Напишете дали ще си купите тениска и вашия размер, искам да знам, за да знам колко размера и какви да печатаме. И не да казвате да само и само, нали, защото съм ви казал или само и само да ме излъжите, че си купите, ами наистина бъдете откровени. Ако няма да си купите, кажете няма да си купя. Искам да знам, просто трябва да знам за самата бройка. Та това е, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк, не забравяйте, че съм тук. Не забравяйте да гледате, каквото не те гледа до сега. Аз бях Чока Параляка, ще се разделим за малко след седмица-две, но пак ще завърнем. FIFA 17 ни чака, много хубави моменти ни чакат. Не знам защо продължавам да штраквам с пръсти, но явно върви. Така, абонирайте се и пуснете клип от този канал. Аз бях Чока Параляка и както винаги, до следващото видео.